Колко време и хора ви струва пакетирането на продукцията всеки ден? Точно това беше един от проблемите и тук. Тази неделя бяхме при наш клиент, за да пуснем в експлоатация нова линия за пакетиране на картофи. Целта е проста. Повече готова продукция за по-кратко време, по-малко ръчен труд и много по-добре организиран процес. Но за нас работата не приключва с продажбата на една машина. Идваме на място, пускаме оборудването, настройваме го спрямо реалната работа в стопанството, показваме как се използва и най-важното – търсим решение на конкретния проблем на клиента. Защото модерното земеделие вече не означава просто повече техника. Означава по-малко загубено време, по-малка зависимост от работна ръка и по-голям капацитет тогава, когато всяка минута е важна. Това е посоката, в която искаме да развиваме агровендинг. От отделни машини до цялостни решения за обработка, сортиране, пакетиране и миене на продукцията. Ако и във вашето стопанство има процес, който ви бави, кажете ни какъв. Ние ще потърсим правилното решение. Агровендинг в България. Професионални решения за вашето стопанство.